Здравейте! Днес ще ви представим автомобилът с най-силният дизелов двигател, който се предлага в момента в Европа. Става дума за Audi SQ8. Дизайнът е с характерните черти на последното поколение SUV модели на Audi, с огромна Space Frame решетка, с LED светлини, които са част от стандартното оборудване, а матричните LED светлини са опция. Стандартните 21-цолови джанти могат да бъдат заменени с 22-цолови джанти, автомобилът да изглежда още по-впечатляващо. Като цяло формата по-скоро наподобява на купе, отколкото на класически SUV, с изключително много спортни S-елементи. Този толкова специален модел, разбира се, има своята цена. Тя е над 200 000 лева, но за всичко онова, с което той разполага, мисля, че тези пари си заслужават. 435 конски сили, максимална мощност на двигателя, 900 Нм, още при 1250 оборота. За всичко това след малко. SQ8 разполага наистина с изключителни технологии. Примерно автомобилът е с стандартно пневматично окачване, с възможност за промяна на клиренса в рамките на 90 мм. В същото време обаче това е автомобил, който би могъл да бъде оборудван като опция с спортен диференциал на задната ос. Разбира се, говорим за кола, която е Quattro, 4x4 задължително за Audi. При тази сила на този автомобил това също е напълно разбираемо, но с спортен диференциал, който разпределя усилието между задните колела, така че да бъдете максимално сигурни и стабилни на пътя. Забележителна опция също така е възможността автомобила да има известно изменение на колелата на задната ос, така че при 60 км в час те да подпомагат маневрите, които си извършвате с него, а на 60 км в час да го стабилизират. Третата изключително важна интересна технология е добавянето на специални електродвигатели към стабилизиращите штанги на предния и на задния мост, така че поведението на колата да бъде допълнително контролирано и коригирано с работата на тази невероятна система. Тя също опция, разбира се. Изключителната динамика на този автомобил проистича от работата на неговия двигател, 4 литров V8 с два турбокомпресора и заедно с това използването на електрически компресор, който пък е свързан с 48-волтовата малът хибридна система, която използва автомобила. Така че при ниски обороти двигателя получава допълнителна енергия през мотор-генераторната група, свързана с работата му. Оборотите бързо се увеличават и след това получават едно ускорение, което е наистина забележително. Въпреки че това е един доста сериозен SUV с тегло на 2 тона, ускорението от 0 до 100 км в час е като на състезателен автомобил. От 0 от място до 100 км 4,8 секунди. Динамиката и управлението на автомобила са забележително добри, защото споменат изключително висок въртящ момент от 900 Нм се проявява още при 1250 оборота и остава с постоянна стойност до 3500 оборота, което осигурява едно много динамично, сигурно и добро ускорение на колата. В същото време разхода на гориво е изключително впечатлява също, защото пък именно тази хибридна система в автомобила позволява изключването на двигателя в определени етапи от неговото движение, намаляването на разхода до наистина забележителни нива. Средният разход на гориво на този автомобил според производителя е 7,8 литра на 100 км, което е наистина забележителна цифра. Позицията зад вулана, разбира се, малко по-висока, защото все пак този автомобил, независимо от своя спортен характер,
е един модерен SUV. Разположението на приборите е точно такова, каквото очаквате, а мястото в салона е достатъчно голямо за пътуването на 4-5 възрастни пътника и на дълъг път. Багажника също е голям, за да може да пренесете багажа си в случай, че пътувате дълго. Общото усещане зад вулана е като в най-луксозните, най-добре оборудваните модели на Audi, разбира се, с допълнителни спортни елементи изградени интериора, но като цяло е в черната гама с пиано лак, с 3 различни панела, на които получавате най-важната информация. Точно зад вулана е основният панел с промяна на данните, които може да имате върху него, с диагонал 12,3 инча, а в дясно, разбира се, са разположени информационните панели за навигационната система, както и за топлинния комфорт вътре в автомобила, в по-долната част на централната конзола. Това, което веднага също прави впечатление, разбира се, е самия вулан, много приятен на пипане, с 3 основни спици, зад него са планките за управление на 8-степенната автоматична скоростна кутия, която, разбира се, може да бъде управлявана и като в спортен автомобил с притискането им. Наред с типичните спортни елементи в интериора на SQ8, като дупчения спортен вулан, металните покрития върху панелите, карбоновите елементи, които изобилстват в интериора, моделът прави впечатление с нивото си на оборудване. Реално асистиращите пакети са обобщени в 3 групи елементи за движение в града, за движение на дълъг път и естествено за паркиране на колата. Свързаността на SQ8 е на ново ниво, защото в крайна сметка Audi Connect, самата система, е в състояние да се свързва с новите продукти на Amazon, на Google и да ви дава информация дори за начина, по който са регулирани светофарите и тяхната работа в голяма част от европейските градове. Така че да можете предварително да бъдете наясно с скоростта, която трябва да се движите, за да минете на зелена вълна или евентуално за промяна в ситуацията през вас на пътя. Плюс, естествено, данни за трафика, плюс адаптивния круиз контрол, неща, които в малка или в по-голяма степен са познати. Благодаря ви за вниманието. Абонирайте се за нашия YouTube канал, където ще представяме и други нови изключителни модели на пазара.